Тренировъчни системи Suples. Целта е да се работи на типиха за силовата издържливост, защото системата е направена от борци за борци. Аз съм Ники Станчев, за който от вас не знае, и се занимавам конкретно с тренировъчни системи Suples. Идвам от името на Иван Иванов с абсолютно всички тези уреди, които остават после за вас, и се надявам да ги носите навсякъде с вас да тренирате Suples Ball. Това, което трябва да знаете за Suples Ball, е, че този път захвата няма да е от такова голямо значение. Първото движение, което ще вземем, е въртене. Сега ще ви покажа как се изпълнява с Suples Ball. Колкото повече инерция създавате, толкова по-добре става движението. Дърпайте с ръката, към която посока въртите, когато пада топката. Дърпайте с нея. На мен най-много ми допадна топката Suples Ball. Много ефективни, защото все още ме болят ръцете. Хубави плавни движения, използвайте краката. Използвайте краката и бицепса и после нагоре. Гърба, краката, всичко. Здравейте, казвам се Мария Оряшкова и се занимавам с самбо и от известно време с борба. Вече половин година. До сега нямах възможността да работя с професионалисти, да ми покажа точно как. Просто съм гледала. Но това наистина е едно уникално преживяване и само за няколко тренировки усещаш разликата. Каква е разликата? Огромна наистина. Е, тук ще е големия зор. Най-силните жени на България. Това е за издръжливост, за координация, за физическа сила също. Тук даже не е нужно даже и штанги да се правят, след като ги имаме тези неща. Те днеска го показаха. Аз съм София Георгиева, национален състезател по борба и се боря на категория 68 кг. Мисля, че тези уреди, които използваме днес, бяха много полезни. Разбира се, всеки е различен по-своему. Повече ми допадна топката, тя е по-динамична. Трябва повече координация с нея, докато турбата, тя е, може би се работи повече за захват, използва се повече сила в нея, но и двата уреда биха били полезни в нашата подготовка. Здравейте, аз се казвам Таня Тенева и се боря в категория до 57 кг във възраст девойки. За мен беше доста интересно днес да изпробвам уредите и упражненията, тъй като за първи път беше малко трудно. От двата уреда, може би и двата ми харесаха, но, както казаха, топката е по-динамична, по-забавна някакси. Мисля, че и двете ни помагат да развиеме нашите технически и силови качества. Все пак и създадено от борци за борци. Suples Ball Test. 18! 19! И във борбата, като знаете, ние постоянно сте наведени, изправени, дърпат ви. И това е едно от перфектните упражнения за кондиция.